Уважаеми зрители на телевизия Билан Би Екшън. Поздрав ви от Варна. Ние сме в спортен комплекс Гетсби, където след броени секунди ще стартира първия матч от първия кръг в петия сезон на мини футболна лига Варна. Всеки момент се тегли жребия за терен и топка. С сини екипи ще наблюдавате отбора на мини футболен клуб Балерини, докато с бели фанелки и черни гащета тимът на СОД ДСИ. Двамата съди Краси Николов и Ники Демиров всеки момент ще дадат и началото на този матч. Стартира официално и петият сезон в мини футболна лига Варна в елитната дивизия, за която ще ви разказвам в рамките на днешния ден. Припомням ви, ще се насладим на 5 мача в следващите часове. Единствено и само в ефира на Билан Би Екшън. За вас ще коментира Илиан Койчев. Междувременно бързи и нестървени атаки вече имаше и към двете врати. Видяхте и спасяването на Блажев след удар от страна играч на Балерини. Последно от контра от страна неговите съотборници и от СОД ДСИ. Ще ви запозная и с стартовите състави на двата отбора. За Балерини на вратата с номер 12 Добромир Господинов и неговите съотборници Пламен Владимиров с номер 9, Марин Димитров с номер 19, с номер 16 Емил Дончев, 23 Николай Илиев. Междувременно атака на СОД ДСИ. Върнаха назаде, но неуспешно завърши с аут. Да довърши за тима на Балерините с номер 1 Велислав Маджаров, номер 26 Иван Петков, номер 22 Симеон Георгиев, номер 10 Радослав Морев и с номер 17 Радостин Савов. Също сините тима на СОД ДСИ с титуляр на вратата Борислав Блажев, който се намесва по страхотен начин. Видяхте този шпагат. Затвори той ъгъла пред своя съперник. Блажев, чието страхотни намеси на вратата те първа ще виждате. Отново невероятна намеса на Блажев. Втори мисъл от тук, че топката не влизаше във вратата. Въпреки това той се довери на своя рефлекс. Много опасни ситуации за Балерините. Само в рамките на секунди пропуск. Удара беше отправен от страна на Емил Дончев. Сърцатия централен бранител, който обаче обича да се включва напред. Движи се той много добре по терена. Да ви запозная набързо със състава на СОД ДСИ. Споменава ви за Борислав Блажев. Пред него с номер 5 Калин Денев, номер 11 Тодор Георгиев, Илия Блажев със 17 номер, 32 Данил Дичев, 14 Никола Петров, с номер 99 Делян Колчев, 10 номер Цветомир Димитров, 26 Светлин Станчев и с номер 8 Денислав Денчев. Пожелава Добромир Господинов игра с топката. Преди броени седмици се насладихте на изявите на Добромир Господинов в рамките на суперфиналите на държавното първенство по плажен футбол, което отново единствено Билан Би Екшън излъчи пряко. Спасяване отново, сигурна намеса от страна на Блажев. Пресират Балерините, не се притесняват те. Знаете, че в мини футбола, и поне тези от вас, които са запознати с специфичните правила на този атрактивен спорт, всички сме и се правят на хокейен принцип във всеки един момент. Междувременно отново беше пресечен опита за атака от страна СОД ДСИ. Топовен удар, но Блажев със стабилна намеса, което топката срещна крака на неговия съперник. Симеон Георгиев излезе в тъч. Пробеги в полевия фланг от страна на СОД ДСИ. Ще има ли и завършек? Добра намеса на Добромир Господинов. Държа да ви обърне внимание, че Добромир Господинов не носи предпазни вратарски ръкавици, но така е свикнал. Само покрай плажния футбол. Корнер в полза на СОД ДСИ. Наистина един от престижен сблъсък между два традиционни отбора
за мини футболна лига Варна. Ще ви разкажа и те първа за международните успехи на Сот Диасипък. Корнера беше изпълнен на заре с подаване към номер 11 Тодор Георгиев, но неговото воле премина много високо в аут. Постепенна атака за Балерини. Беше прекъсна тя в зародиш, междувременно се опита там да пробие. Това беше номер 22 Симеон Георгиев. Пресечена беше атаката. Сот Диаси беше първият в историята български представител в турнира Continental Football League, чето поредно издание се проведе през месец май в Русия, точно в столицата Москва. Сега виждаме излизане напред от страна вратаря Добромир Господинов. Сигурно си спомняте подобните му прояви в рамките на първенството по плажен футбол. Трябва да ви разказвам за приключението Русия, което преживя се от ДСИ преди няколко месеца. Тимът участва в престижния международен турнир Continental Football League, където освен много руски отбори участваха и тимове от цял свят. Имаше от Южна Америка, Централна Америка, от Азия. Спомням си, че имаше един атрактивен отбор от индийци. Още време прях свободен удар в полза на Балерини. Ще има директен изстрел. Построва добре стената пред себе си Блажев. Директен шут право в стената, да ще има възможност за контратака. Успя да пробие там зад гърба на защитата Светлин Станчев. Има тъч в полза на Сот Диаси. Връщане на Незаре, успя да овладее топката там Симеон Георгиев. Ще има ли бърза контратака, отправя Симеон Георгиев. Премина през първи, подава на втора греда. Там се размина негов съотборник. Виждате динамичното темпо, в което стартира този матч. Повече сериозни опасности в полза на балерините. Междувременно опит за индивидуален пробив. Ще прекъснат отново с тази преса, тази ранна преса, която използват балерините. Не се свинят изобщо те да пресират и то на скорост, но както ви споменах вече, те могат да използват неограничен брой смени. Затова нямат проблеми с това да се раздават на максимална скорост. Това беше директен удар към вратата на Господинов. Топката да се озова се пак в фаут. Разкажа се пак за приключението в Москва, което направи се от DSC. Имаше изобщо никак нелека задача, след като попадна в една група с три руски отбора. И само да ви спомена, един от тях беше бъдещия шампион ЦДК Москва. Сот направи всичко по силите си, това междувреме беше града. Изключително опасна ситуация отново за балерини. Удар отправи Марин Димитров. Лобото рикошира в десния страничен стълб на вратаря Блажев, който обаче може би е докоснал топката и тя се озвава в тъч. Отново Марин Димитров. Остър пас в дясно. Имаше обаче там получател. ЦДК Москва, бъдещия победител в Continental Football League. Само ви спомена, форматът на състезанието беше футбол 8. Малко по-различен от този, който наблюдавате в момента футбол 6. Футбол 6 означава 5 полеви състезатели, един вратар. Съответно футбол 8, разбира се, 7 полеви при по-големи очертания на терена. И един вратар. Двама души скочиха за тази въздушна топка, не се разбраха съвсем. Успяха обаче да овладеят тази суматоха балерините. И тъж в тяхна полза. Марин Димитров. Пресиране. Раздава надясно, където е Мил Дончев. Той напредва с топката. Връща към Добромир Господинов. Отново към Дончев. Остро подаване. Блажев там не успява да се намеси. Изчистваме кълбото от страна на Сот Диаси. Ще има възможност за контратака. Има нарушение от Целено срещу Калин Денев. Малко след центъра на терена. Възможност за пряк обстрел. Те опитат Тодор Георгиев да порази мрежата на Добромир Господинов.
Възможно е, разбира се, двама души стена пред Георгиев. Засилва се. Къде директно, тук имаше еглов удар. Има някакви претенции Добромир Господинов, не съм сигурен обаче, дали към неговите съотборници и към някои от съдиите. Корнер междувременно в полза на СОД. Забавят се те с неговото изпълнение. Отново опит за подаване на втора града. Виждате, почти по един същи начин изпълняват своите лови удари. От има на СОД, отново върнаха на заре. Тодор Георгиев вдига топката високо. И отново много добра намеса на Емил Дончев. Който има може би някакви проблеми при падането, но става мъжко момче Емил Дончев. Имал съм възможността да играе с него в рамките на тима на Икономическия университет Варна. И това е първи гол в този матч. Негов автор е номер. Нека да видим. Номер 22. Симеон Георгиев се разписа за това попадение. Виждате отново на повторението. Остро подаване в дясно. Блажев излезе и Георгиев, Симеон Георгиев се разписа, откривайки резултата. Балерини най-после оползотвориха своя превес, териториален превес. Минутата 11-та. Сиот Диеси сега ще тръгне да връщат гола. Но до момента, признавам си, аз не видях нито едно чисто голово положение от страна на СОД. Той построява стената пред себе си и Добромир Господинов. Дали ще пробва Светлин Станчев, мерника си оттам. Топката е избита. Контратака отново. Голмайстор Симеон Георгиев. Връщане заедно към Емил Дончев. Дончев раздава към Марин Димитров. Добромир Господинов отново с кълбото. Димитров, остър пробив, удар в фаут. Балерини пропуснаха сериозна възможност в този момент. Нека да ви разкажа малко и за този клуб. Балерини с година на създаване 2012-та. 6 годишни вече. Участват в мини футболна лига от създаването й. Като основна своя цел, балерините се стремят за максимално развитие на мини футбола. Не само в рамките на състава, но и като цяло. Тима счита себе си за полупрофесионален. Тренират заедно те често. Президент на отбора Камен Стоянов и капитан Стоян Жеков. Но Марин Димитров успя да завърши там съперника си. Тук ще има гол удар. Бажев беше покрил там. Мястото, към което летеше кълбото. Егов удар в полза на балерини. Даване е късо. Много разиграва близо до корнера. Връщане към Марин Димитров. Разиграва надясно. Остро подаване. От това стрелкова позиция беше Симеон Георгиев, но малко не му стигна да засече. И отново Сот Диеси ще подновяват играта. Постепенна атака, не която обаче се природи в дълъг пас. Остър удар. Опита късмет си Цветомир Димитров. Успешно обаче топката излезе в тъч. Дончев ще поднови. Много важно е да отбележа, че балерини са сребърни медалисти от предния шампионат, от предишното издание на Висшата лига в МФЛ Варна. Тогава тя носи името Royal League. Балерини нямаха шанса да се мерят с хегемона и шампион ЦСКА. Но в едни здрави мачове с отбори като Дубава, като Лудогорец, Доброплодно се умяха да спечелят престижното сребро. Нарушение междувременно на Станчев в центъра на терена и първи жълт картон. Интересно решение на съдията Красимир Николов.
Това е първият жълт картон в рамките на новия сезон на Първа лига. Ето едно нещо, с което Светлин Станчев влезе в историята. Много разиграват отзад. Играч на Балерини. Отново тези подавания между Дончев и Господинов. Тук отново имаше нарушение. Ники Илиев беше фаулираният играч. Виждаме сега Никола Петров, който се появи преди малко на терена. Разиграват опасно от залеса от DSC. Има тъча в полза сега на страхотно спасяване на Блажев отново. Малко не достигна Симеон Георгиев да реализира второто си попадение в тази среща. Добра намеса на Блажев, а междувременно защитниците на Сот DSC изчистиха за първи път топката. Много лъгов удар. Даване назад. Господинов дали ще стреля. Пъкълбото търси своите доброници. Остро и това е гол. Кой обаче е официалният гол майстор? Дали Симеон Георгиев засече топката или попадението е на името на Добромир Господинов? 2-0. 2-0 в полза на балерините. Солиден аванс вече. Хитър беше този изстрел на вратаря Господинов. Не съм сигурен дали Симеон Георгиев засече кълбото. Официално автоголът, официално се води попадение като автогол на Цветомир Димитров. Много, много неприятно. Гледат има на Сот DSC. Сега изчистване отново. Лека паника в редиците на белите. Връща отново към Добромир Господинов. Излезе в тъч. 2-0 за балерини срещу Сот DSC. Дали още през първото по време няма небесно сините да подсигурят победата си в този дебютен матч от новия сезон в мини футболна лига. Дълга топка от страна Добромир Господинов. Солидна намеса в отбрана страна на Илия Блажев. Здравият централен бранител на Сот. Имат на Сот DSC с дългодишни традиции в варенския мини футбол и различните му формати. Мет играе заедно от тогава, почти не е променил състава си. Нещо, с което се гордеят Сот. Е това, че те са привличали само трима състезатели през дългите години на своето съществуване. Като това са Светлин Станчев, Иван Иванов и Момчил Димитров. Димитров, експлозивния таран. Добър пробив на Никола Петров междувременно. Ще има ъгъл удар в полза на тима на Сот DSC. Подаване на първа града не се получи обаче. Засуети се нападателя на DSC и топката е в полза на балерини. За сметка на това, за своя дълъг период на съществуване, Сот DSC може да се похвали с страхотни успехи. Това е четирикратен шампион в състезанията, в които е участвал през 2005, 2008, 2009 и 2011. Един път сребърен медал, три бронзови. Става въпрос за един традиционен заварен турнир в зала Владислав. На големи врати. Формата беше футбол 9. Този турнир съществува. Затова говори в минало време. Не съществува вече. Откакто е част от мини футболна лига, тимът на Сот също може да се похвали с страхотни постижения. Тимът е настоящ шампион по футбол 8. Който определено е, тук имаше грешка в отбраната. Блажев успя да се намеси обаче предвидливо. Беше скъсил разстоянието със своя съотборник. Отново бърза пресида от страна балерините. Там Георгиев пресече подаването. Добромир Господинов сега на хубаво, обаче какво ще направи вратаря? Подаване на... в дясно. Беше пресечена атаката. Трябва по-бързо, обаче за удар. Господинов все още не е на вратата си и забавиха се сериозно от Сот. Последно нарушение. Краси Николов вдига нов жълт картон. Двама души вече са декорирани по един жълт картон и за двата тима. Картонът е за Николай Илиев.
Много добра намеса отново на Емил Дончев. Който очевидно може и сега да играе в защита. Виждате, той е навсякъде. Това, което и по мое наблюдение мога да кажа, че имат на Сот Диеси се справя по-добре в формат футбол 8. Може би и поради по-големите очертания на терена, които са по-пригодни към стила на Сот. Отново атаката беше пресечена в зародиш. Абсолютен мал шанс за Сот Диеси от началото на този матч. Не могат те да се похвалят и със сериозни голови положения към вратата на Господинов. Не се е налагало да се намесва по някакъв начин до момента. А именно той път беше и в основата на втория гол. Има край на това първо полувреме. Вместо нарушение, дай си верен последен съдийски сигнал. 2-0 след първата част в полза на балерините. С попадение на Симеон Георгиев и автогол на Цветомир Димитров. Гръмково начало на петия сезон в елитната дивизия на мини футболна лига Варна. Стабилна игра на балерините. Не позволяват те много ситуации пред вратата си. Виждате сега повторенията. Не съм сигурен дали имаше автогол, обаче тук. Получи се някакъв карамбол в наказателното поле, но няма никакво значение, тъй като топката се озова в крайна сметка в мрежата на вратаря Блажев. Виждаме тук отново първото спасяване на Блажев в матча. Много добри намеси и след това на вратаря на Сот Диеси отново. Направи всичко по силите си, опитния вратар. Сега момента може би да ви напомня, че днес ще се насладите и на още 4 мача в програмата на B1B Action от този първи кръг. Непосредствено след края на този двубой, някъде около 19 часа и 50 минути, ще станете свидетели на блъсъка между Лудогорец Доброплодно и тимът на пекарни Чочо. Има нужда от разбор в тима на Сот Диеси. Трябва те да намерят начин да стигнат до вратата на Господинов. Абсолютно изостават те до момента в игрови контекст. Всеки момент ще бъде подновена играта. Срещата мини футбол видяхме през тази първа част. Почва второто полувреме. След броени секунди готвят се и двата отбора. Припомням ви 2-0 за балерини. Последният сблъсък между двата клуба, който случайно или не беше игран отново в първия кръг на миналогодишния елитен шампионат в МФЛ. Успех с 3-1 за балерини. Сега отново водите с 2 гола разлика. И отново случайно или не, отново Симеон Георгиев се разписа тогава. Да, падение за Георгиев в онзи матч, игра на 1 октомври 2017 година. 2 гола на Георгиев и едно попадение на Даниел Венков. О, колко близо беше този удар. Неприятен рикошет пред вратата на Блажев и сега ще има го в удар. Мали късо подаване. Не се че там Георгиев топката на първа града, но не е достатъчно. Засвети се между време Тодор Георгиев. Все пак ще има контратака. Много лош удар. Много страни мина. И стрелът на Светлин Станчев. И отново Сот не може да се похвалят с точен удар. Въпреки това, смело може да заявим, че тима на Сот Диеси е по-опитният състав. Трябва да използват този опит, за да постигнат минимум равенство от тази среща. В разговор преди матча с отбора, те заявиха смело, че
Тяхното мото е фейрплей преди всичко. Дали обаче по фейрплей, по честния начин те ще стигнат до тук, може би трябва малко по-силно да се хвърлят в мача. Не сме видяли сериозни единоборства до момента от тях. Има тези показатели, виждате сериозно физическо преимущество за СОД. Трябва по някакъв начин те да го интегрират в играта си. Междувременно първо спасяване Господинов. Успешна контра, но не съвсем сега балерините. Тодор Георгиев сега извежда там. И добра намеси на отбраната на балерини. Може би ме послушаха от тима на СОД. И започнаха да влизат по-здраво, по-активно на тези единоборства. Особено пред наказателното поле на балерините. Закраси Николов на терена и се опитват да успокои малко страстите в наказателното поле на небесно-сините. Виждаме отново, че са в по-задни позиции от СОД. Вече ще има някакво заучено положение, но отново ще има подаване на задна града, както беше през първата част. Нито едно от тях обаче не се получи. Отново виждаме такова, вдигната топка на заря. Много лошо спиране от страна Георгиев. Даден авантаж от страна Краси Николов. Нова атака за СОД. Ще има ли тук попадение? Невероятен пропуск! Невероятен пропуск тук от страна на девятката на балерините в лицето на Пламен Владимиров. Успя да излъже той вратаря Блажев. Но в последствие не успя да учи рамките на неговата врата. Отново Георгиев тук загуби кълбото. Може да е висок с една глава над опонентите си. Но това не му даде никакво предимство. Сигурен е отново на Блажев. Видяхте начинът, по който той затвори противникът е нападател. Отново Господинов напред. Проби тук Илиев, добре. Отново Господинов. Разиграда в задни позиции балерините. Колко е рано, за да бавяте срещата и да търсят запазване при Наци. Страхот спасяне отново на Блажев. Със сигурност, ако по някакъв начин СОД си успее да обърна този матч, една символична награда за играч на матча трябва да отиде при техния вратар. Отново Георгиев пробива. Добро извеждане от дясно. Но тук беше. Атаката на СОД си отново прекъсната. На 1-2 метра предъказателно от поле. Това е греда. О, какъв пропуск за СОД си. Най-чисто положение до момента за СОД. Тук междувременно беше отсъдено нарушение срещу вратаря Блажев. Трябва да видим със сигурност повторение на тази атака, докато е спряна играта. Най-чистото положение до момента. Виждате този пробив. От страна Светлин Станчев прехвърли той Добромир Господинов. Но кълбото срещна горната града. Може би това положение трябва да вдъхнови СОД по някакъв начин. И дано обаче всичко е наред с Блажев. Държи се той за десния си глезен. Дали там е проблема с вратаря СОД Диаси, който се отличи с страхотни намеси. Виждате тук отново нарушението извършено срещу него. Всичко е наред обаче с Блажев. Стъпва той на 20 крака. Абсолютно успешно. И играта ще бъде подновена. Не успя обаче да владее пълноценно Данаил Дичев. Работа в център на терена. Отново Станчев. Дичев го подкрепяше от заря. Изчистено стана Добромир Господинов. Кълбото лети в теч. 2-0 за балерини. Също СОД Диаси. Припомня ви, уважаеми зрители, на телевизия Билан Биакшен. Единствено и само в нашия ефир ще станете свидетели на петия сезон в един от най-атрактивните спортове. Не само у нас, но това е гол! Никола Петров бележи. Никола Петров записва първото попадение за СОД Диаси през новия сезон и намалява резултата. 2-1 за балерини, прината е намалена. Никола Петров в тази 26-та минута върна съотборниците си в матча. Макар и да не е типичен нападател, Никола Петров
може да се похвали и с доста добра резултатност. И много често във важните мачове на СОД той се намесва това, дали автогол. Много, много неориентирана намесил Селяна Блажев и отново Балерини водят с два гола. О, виждате какво шоу е мини футбола. Два гола по-малко от минута. 3-1 в полза на Балерини. Със сигурност, уважаеми зрители, много голове ще видите вие в рамките на целия сезон в Първа лига, елитната дивизия на МФЛ. Официално попадението е записано като автогол, разбира се, на Тодор Георгиев, който виждаме сега да гардира умело. Кълбото обаче излиза в ъглов удар. Много удар на голмайстора за СОД. Единственият голмайстор до момента, Никола Петров, много високо над вратата профуча кълбото. Шоуто мини футбол, на което ставате свидетели единствено и само в ефира на Билан Би Екшън. Първи матч от първия кръг в Първа лига на МФЛ Варна. Всеки понеделник ще станете свидетели на петте срещи от елитната група. Много дербита, гарантирам ви. Днес ще се запознаете с всички участници в шампионата. А до момента със сигурност няма как да бъдете разочаровани от продукцията, която ни представят и двата тима. С много различни стилове. Много активност, разбира се, по различен начин. Особено след като СОД DSC заиграха по-стабилно през втората част. 3-1 повтаря до момента резултата от предходния сезон, които направиха двата тима. Тук добра преса от страна СОД DSC. Георгиев подновява. Подава на Станчев, но подаването му в рамките на наказателното поле. Не среща него съотборник. Какво ще се случи тук? Изведен е в кълбото и това е нов гол. Негов автор е номер 17, Радостин Савов. 4-1 за Балерини. Солидна преднина вече. Цели 3 гола. Виждате повторението на вашите екрани. Беше той на граница на наказателното поле. Двама души бяха пред него, не успяха да се намесят и да избият. И резултатът вече е 4-1. Макар и да влязаха силно СОД DSC през тази втора част. Видяхте колко бързо бяха попарени. Падението на Радостин Савов, който падна в тази 29-та минута. Не се отказа това, че СОД. Виждате отново опит. Двама души там се борят настървено. Ще има ли тук отново удар на Петров? Страхотно спасяване на Добромир Господинов. Петров отново връща. О, колко близо беше този изстрел. Кълбото очевидно. Разбира се, излязло в аут. Господинов подновява. Степенна атака за балерините. Много хубав пас през центъра. Стабилна намеса на Тодор Георгиев. Изби топката с гърди. Срещна този изстрел на Радослав Монев. Без никакво притеснение. Стабилна намеса междувременно на Блажев, който бърза да поднови играта. Не се разбраха обаче нещо от Светлин Станчев. И неговия съотборник в близост. Разбира се, той беше Данил Дичев. Господинов, подаване към Монев. Монев не успя да си изпредвори топката. Дичев го направи вместо него. Блажев поднови към Георгиев. Добро изведещо подаване и това е спасяване на Господинов. Стабилна не за първи път на Господинов. Междувременно ще ви бъде направена смяната от страна СОД DSC. На изкуствения терен се появи Калин Денев. Може ви забелязахте, уважаеми зрители. Среща се провежда на изкуствена настилка, която в някаква степен е най-подходяща за този спорт. Подаване към Тодор Георгиев на задна града. Сигурна намеса на Добромир Господинов.
Полага той кълбото на терена. Много бързо подаване към Монев. Потърси в центъра Савов. Автора на четвъртия гол за балерините. Тук в лагера на балерините цари спокойствие. Виждате го и тук при тези подавания. Знаете във всеки един момент какво правят. Успява да спаси Блажев топката. Не се разбра обаче със своя съотборник Тодор Георгиев. Това нарушение се пак в полза на СОД. Много Георгиев. Никола Петров. Остър изстрел от страна на Цветомир Димитров, който обаче не намери нито съотборник негов, нито рамките на вратата. Господинов остави топката съвсем спокойно, без да се притеснява. Делев междувременно с опит за технично преминаване покрай съперник и абсолютно неуспешно. 4 на 1. Балерините са със сигурност мотивирани да повторят минимум постижението си от предишния шампионат. Споменах ви вече, те са сребърни медалисти. Изиграха те здрави мачове с шампиона ЦСКА. Не успяха обаче да ги победят. Армейците завършиха шампионата без загуба, но за това ще ви говоря тепърва. В тяхната среща по-късно днес, срещу тима на Дубава, голямото дерби от този първи кръг. Междувременно приях свободен удар в полза на СОД DSC. Георгиев подава към Димитров. Много добра намеса на отбраната на балерини. Изчистено беше кълбото. Справиха се тук дружно балерините. Отново добра намеса в отбрана. Трябва обаче да скъсе дистанцията от има СОД DSC. Да се приближат още повече. Подане в ляво. Много героичен намес е тук. Монев беше човекът, който изчисти кълбото. Аз съм сигурен обаче, че балерините ще дебнат всяка възможност на контратака. Видяха те, че на скорост могат да пробият отбраната на СОД DSC, която макар и физически здрава и липсва сериозна скорост. Нещо добро гардиране сега от страна Денев, Тодор Георгиев. Който подава напред от цело нарушение, все пак беше ритна той неприятно в левия глезен. Разбира се, дано всичко е наред с него. Може обаче да се наложи смяна. Няма да има така. Подадем ръка съдията Демирев. Но подава на Никола Петров. Сигурно изчистване. На място си беше Марин Димитров. Никола Петров ще търси подаване. Този път различно. Пробва той и остър пас. Вместо обичайните подавания в задна позиция. Изпълниха тъча СОД. И възможно за контратака в полза на балерините. Върната е кълбото към Блажев. Той успя да го изчисти в тъч. Подновиха атаката отново. Тодор Георгиев с кълбото. Търси надясно Никола Петров. Той се опита да пробие самостоянното през центъра, но не му се получи. И междувременно тук топката трябва да е в аут. Точно така. Опита се да стреля директно към вратата Пламен Владимиров. Отново кълбото е владеене на вратаря Добромир Господинов. Опита пас през центъра. Да си играе сега надясно към Димитров. Той пробива. Залага топката надясно. Но не се получи. Не се получи това разиграване с Пламен Владимиров. И СОД DSC подновяват играта. Това също Станчев. Бързо се изправя на крака. 4 на 1, припомням ви, уважаеми зрители, на телевизия BMB Action с попадение на Симеон Георгиев и Ростин Савов, както и двата автогола на Цветомир Димитров и Тодор Георгиев водят балерините. Автор на единственото попадение за СОД DSC до момента е Никола Петров. Също има обаче време до края на срещата. Трябва да е всичко от себе си. СОД. Отново Никола Петров. Много, много триково опасен удар на Петров. С по-слабия му ляв крак беше той. Много премина на, може би, около метър от десния страничен стълб на Добромир Господинов. Димитров и Господинов сега разиграват. Виждаме Дончев към Господинов отново. Димитров разиграват там в един своеобразен триъгълник.
балерините. Но това беше добре, тъй като Сот все пак отнеха. Отново господин със спасяване. Усети той къде отива топката и срещне със своя десен крак. Георгиев подновява. Търси Денев. Удар по земя и отново го в удар полза на Сот. Балерини се прибраха в последните минути. Но виждате, че те действат на контратака. Трябва бързо попадение за Сот Диеси. Да се вдигна традициите на тима. Да се потърси, може би, по-сериозен натиск. Никола Петров тук гардира добре. Също Иван Петков. Остър пас сега към Цветомир Димитров. Подава той в центъра. Не успяха да се справят. Никола Петров сега отново се опита той. Да изведе топката обаче в фаут и господин ще подновява от земя. Тук е ключово да ви спомена една от основните разлики, тъй като незапознатите от вас може би не знаят. Аута се изпълнява от земя, подобно на футбол 11 на 11, а не както в футзала от ръка. Важно е, уважаеми зрители, да правите разлика между двата спорта. Марин Димитров междувременно ще опита Петров удар и това е гол отново. Никола Петров, второ попадение за полузащитника. 14-ти номер Никола Петров бележи отново. Браво на Петров. Трябва да опите. Той минутата е 38-ма. Много малко остава до края на матча, но защо не, всичко се случва. Особено в мини футбола. Добромир Господинов, много триково тук. Успял обаче да извади топката. Ще има ли сега контратака? Цветомир Димитров, добре гардиран обаче от Добромир Господинов. Господинов се оглежда за своите съотборници. Много атака за балерините. Монев в центъра. Контратака отново за Сот. Бива Денев. Дава надясно. Засуетиха се обаче там Сот. Монев обаче не успя да владе и топката е върната до Блажев. Бърза той с подаване напред. О, владя Денев. Но за кратко остър изстрел. И Кълбото профуча покрай левия стълб на Блажев. Подират беше и от страна Марин Димитров. Никола Петров отново пробива самостоятелно. Опита триково там да премине през двама. Малко амбициозно беше. Все пак тъч в полза на Сот и беше изпълнен. Отново странично изпълнение за Сот. Никола Петров стреля отново. Безуспешно бърза контратака за балерините. Виждате просто с какво темпо се случва всичко. Добраваме се на Блажев отново. Беше блокиран изстрела на Симеон Георгиев. Сурмитров задържа. Трябва да намери свой съотборник. Двама обаче от балерини в момента успяха да гардират топката. Блажев бърза. Лови кълбото. Ще хвърля от ръка, може би, в предни позиции. Трябва да побърза той. Тодор Георгиев. Самостоятелен пробив. Много добре с тяло. Премина през двама Георгиев. Трети дори много хубав изстрел на Тодор Георгиев. И добра намеса на Добромир Господинов там. Изпълнение на корна страна с от Диеси Никола Петров. Извършено е нарушение срещу него страна Симеон Георгиев. Много добър матч. Определено мога да отлича от Иван Сот Диеси представянето Никола Петров с двата му гола, разбира се, и на вратаря Блажев, който обаче нямаше шанс поради неразбирателство защита в някои моменти. Между мен Георгиев стреля опасно! Спасяване на Господинов! И това е всичко в този матч, уважаеми зрители. Невероятно зрелище видяхме в първия двубой на петия сезон в първа лига на МФЛ. Балерини срещу Сот Диеси, крайен резултат 4-2. Първо по време, в което балерини определено доминираха срещу своя съперник. Поведоха те с попадението на Симеон Георгиев в 11-та минута. За щастен автогол в последствие на Цветомир Димитров удвои преднината за небесно-сините. Добре се стартираха Сот през втората част, когато Никола Петров намали.
Но в следващата атака още много лошо излизане на вратаря Блажев доведе до автогол на Тодор Георгиев. 4-1 в последствие направи Радостин Савов, а крайният резултат отново оформи Никола Петров. След малко ще се насладите и на отзивите от мача. Сигурно ще застанат капитаните, може би някои от по-основните действащи лица. Нашият репортер на терен Николай Сурдов ще поговори с някой от имат победителите в лицето на балерините и разбира се с представители на SODDSI. А вие, уважаеми зрители, виждате в момента да загряват и състезателите, които ще вземат участие в следващия матч. Припомням ви, Пекарни Чочо срещу Лудогорец Доброплодно. Вторият сблъсък от този първи кръг на елитната група в МФЛ Варна. Тук сме с Симеон Неделчев от МФК Балерини. Монка, как мина матча според тебе? Според мен матча беше равностоен от начало, после след като вкарахме първия гол и тотална доминация за нас. Малко имаше грубости, но нищо прекалено. Отбеляза гол, даже два. Да, не съм сигурен, един или два гола. Ами да, ще гледаме да вкарваме всеки матч. Какви са амбициите пред отбора? Борим се за първото място. Много благодаря, успех! Тук сме с Радослав Монев от отбора на МФК Балерини. Как мислиш, как мина матча според теб, Ради? Първо поздравление за страхотния отбор на SODDSI, един от малкото отбори, които опитват да играят футбол. И с годините все по-добре се развиват. Матч се разви равностойно, и двата отбора играха коректно, получи се добър матч. И това е моето мнение. Съответно, за напред, как мислиш за някакви амбиции през сезона? Винаги играем за победа, надявам се да се поздравим с първото място. И на първо място фейерплей, нали така? Добре се, на първо място фейерплей. Успех! Да няма контузии. Успех, всичко най-добро! Тук сме с Делян Колчев от ФК SODDSI. Как мина матча според теб, Джиди? Здравейте! Според мен е мина в едно много добро темпо. Имаше доста ситуации пред едната и другата врата. Нелепи ситуации имахме с автоголовите, които станаха. Мисля, че като футбол се получи добър футбол за публиката. Доста оспорван беше матча, нали, въпреки че доста поведоха в началото балерини. Да, оспорване матча. Хубавото на този футбол е, че има много ситуации и не се знае до края какво може да стане. Може да водиш с 4 гола и да паднеш, така че в общи линии матч се играеше до края. Имахме ситуация накрая, две ситуации, които ако бяха влезли, става равен. Така че добър матч се получи, добре играят и противниковия отбор. За нас е първи матч на малко, до сега играхме на голям формат, така че малко по-трудно влизаме в мачовете. Надявам се с следващите мачове да се получи. Като амбиции за крайно класиране, какво ще кажеш, Джиджи? Еми, ние винаги се борим за челните места, поне в тройката да сме, така че мисля, че се надяваме да успеем. Успех, всичко най-добро! Тук сме с Светлин Станчев от отбора на ФК SODDSI. Светлио, как мислиш, че мина матча според тебе? Оспорван беше, до края имаше интрига. Да, хубав динамичен матч, просто допуснахме няколко леки гола, които накрая не изиграха лоша шега за крайния резултат. Но като цяло беше хубав матч. Да, наистина хубав матч беше. Като амбиции за крайно класиране? Ами, надяваме се да влезем в тройката, но ще видим как ще развие самия турнир сега. Зависи матч след матч, ще си гледаме, както стане. Много благодаря, успех! Спасибо.